Здравейте! Днес ще направя ревю на един много любим мой уред за лице четката на Foreo Luna Play Plus. Купих я преди година и два месеца от сайта на Nutino BG за 99 лева. Към ден днешен цената е съвсем същата, не е променена. Foreo имат няколко разновидности на тази четка. Като най-скъпата мисля, че е 400 лева, а най-ефтината 79 лева. По-скъпите варианти се зареждат чрез USB, а по-ефтините варианти се зареждат, всъщност не се зареждат, а имат вградена батерия. Моето форело е с вградена батерия и до ден днешен тя въобще не се е изтощила, въпреки че откакто съм я купила я ползвам всеки ден, сутрин и вечер. Самата четка е доста малка като размер и е travel friendly, може да я носите навсякъде. Хипоалергенна е, тъй като силикона е медицински, не задържа бактерии, което е супер важно за мен. Може да я използвате с ефтин гел за лице, може да я използвате с скъп гел за лице. Просто няма никакво значение. Истината е, че значение имат самата четка, която почиства много добре лицето. Кожата не остава суха, след като, сте, след като сте я използвали и не опъва. А, аз се използвам най-често с гела на Вене, който е за мазна кожа и мисля, че това е най-добрата комбинация, която конкретно за мен. А, често пъти хората ме питат, заслужава ли си толкова пари да дадеш за едно толкова малко устройство и аз си казвам, да, всъщност това е най-добрата инвестиция и най-голямата. Услуга, която съм си правила на кожата. А, кожата става гладка още от първото използване на четката. Порите се свиват и примерно след няколко месеца употреба тенът се изравнява. Ако имате някаква текстура, тя също се изравнява и просто лицето става доста по-различно. Аз съм имала периоди, в които съм пробвала примерно да не ползвам четката. Е, една две седмици и веднага се забелязва разликата. Така че ако се колебаете, препоръчвам ви да си купите и да я използвате и след това може да ми кажете в коментарите дали сте на същото мнение като мен.